над Матиас Фаетон. Топката напуснал чертанията. Сега Шакич позволи да бъде надигран от Рикардиньо, само че Амос Юга с изключително добри действия. Чисто игрови такива. След това обаче като реакция от Амос Юга нямаше нужда от това. Реагираха много бурно. Майкъл Естрада също замесен в споровете. Тези емоции, тази страст, това напрежение. Все елементи, които винаги са съпътствали това дерби през годините. Разбира се, че цялостната ситуация няма да се размине и без картони, които Радослав Гидженов ще покаже. Просто изчакваме да видим кои ще бъдат играчите, които ще бъдат предупредени. Най-вероятно това ще са Амос Юга и Рикардиньо. Централният нападател на Левски и капитана на ЦСКА получават официални предупреждения. Целият този епизод се разиграва тук преди Асен Митков да изпълнява ъгов. Още жълти картони, този път за Майкъл Естрада и Кристиан Димитров. Страда със сигурност получи картон, дали обаче така беше вдигнат и на Кристиан Димитров. Ето всичко, което се случи. Да, сега получавам потвърждение, че и Кристиан Димитров също е бил официално предупреден, така че цялото напрежение приключва с 4 жълти картона, по 2